Приятелчета, да ви представим Yamaha TT 350 за части. Спортен азбук X-Racing. Целият двигател е наличен. Всичко като глави, валови, запалвания, карбуратори, всичко си е по него. Ето го моторчето, пак казвам, TT350. Значи с документи е мотора. Сега ще покажем и документите. Ето ги документите, приятелчета. Ето ги. Оригинални документи има. Ето сега ще покажем и другите. Ето ги. И така. Ето го договорчето. Ето ги и тези другите документи, оригиналните. И има и талон също, с които може да се регистрира. Ето го моторчето.